Най-после настъпи моментът, в който щяхме да реализираме нашата дългогодишна мечта. Да изминем пешеходно нашето живописно крайбрежие от север на юг и да се потопим в морето от горещи летни емоции. Планувахме да извървим 400 км черноморски маршрут за около 11 дни, възможно най-близо до морето. На базата на нашата продължителна подготовка и частично проучване на трасето, бяхме преценили, че 35-40 км на ден са напълно постижими. Освен това, трябваше да вземем предвид и времето, което щяхме да отделим за разглеждане на красотите по нашия живописен бряг. Определено нямахме намерение да поставяме рекорди, а да се насладим пълноценно на едно незабравимо и вълнуващо приключение. За да успеем да стартираме на време, решихме още предходната вечер да се установим на най-северното плаще, намиращо се почти на границата ни с Румъния. Мястото се оказа изключително диво и уединено. Вечеряхме с чаша охладено вино, разпънахме палатката и зачакахме с нетърпение следващият обещаващ юнски ден. Добро утро! Намираме се в най-северната точка на нашето красиво Черноморие, недалеч от Дуранкулашкото езеро. И тук ще започнем едно дълго и интересно приключение, което ще премине по целият морски бряг на България. Преходът следва живописния релеф на нашето крайбрежие, движейки се възможно най-близо до брега. Маршрутът ни ще премине и през повечето диви плажове, предлагайки незабравими летни емоции в продължение на 10 дни. И така, напред към неизвестното. Първият ден от нашето черноморско приключение очаквано ни дари с много положителни емоции. Преходът ни започна още рано по изгрев слънце, потикван от нашето нетърпение да стартираме това дългоочаквано предизвикателство. Заслужаваше си, защото освен романтичния шум на прибоя, природата ни подари и един великолепен изгрев. Поехме бодро и ентусиазирано по морският бряг, започвайки от най-северната точка на морската ни ивица – нос Сивери Бурун. Прекусихме отново дивото плаще, което ни приюти за през нощта и се отправихме на юг към Дуранкулашкото езеро. А от него започна и една от най-дългите плажни ивици по нашето северно Черноморие, която се разпростираше чак до малкото курортно селище Крапец. Този участък от трасето ни предложи едно красиво преживяване, попадайки в прохладната прегръдка между море и сладководно езеро. Краят на тази просторна пясъчна дига завърши с дълъг горски пояс, в който бяха обособени множество приятни места за диво къмпингуване. След Крапец, маршрутът за кратко напусна обятията на морският бряг и ни разведе по необятните поля на Златна Добруджа. Отне ни цели 3 км, за да стъпим отново по дивият морски бряг.
Озовахме се на необятната плажна ивица, разстилаща се край защитени местности, Шабленско езеро и Тузлата. Оказа се обаче, че плажната ивица край тях бе заслана свин пясък, което караше краката ни да потъват много. Поради тази причина, следващите 4 км от маршрута ми се сториха доста повече. Все пак достигнахме до края на просторния плаж и поехме през високите тревисти полета, разлели се малко преди рибарското селище Кария. Интересното селищно образование приютява най-високия стар фар в България – Шабленския. От тук напред морския бряг драстично промени своя силует, превръщайки се в една своеобразна скална творба. Тя леко по леко започна да разкрива пред нас красотата на северното крайбрежие чрез своите причудливи скални образования. От тях най-много ни впечатлиха изумителните каменни творения край Тюленово. Поспряхме край скалната арка и си полюбувахме на нейните изваяни и обаятелни форми. Оставаше ни само да достигнем Камен бряг, следвайки малко отъпканата панорамна пътека по скалите. Въпреки това, на места теренът ни изненада с доста буйна тревиста растителност. В края на деня достигнахме емблематичното селце и в неговите покрайнини открихме малко по-меко място, подходящо за бивакуване. Втория ден от нашето черноморско приключение ни посрещна отново с красив изгрев, който предвещаваше нови интересни емоции. Поехме от невероятно впечатляващата скалиста творба край Камен бряг и се отправихме към малко популярната защитена местност Яйлата. Тя ни прие радушно на своята интересна скална тераса, надвиснала грациозно над морето. Преминавайки през нея, се удивихме от красивите скални творения, създадени от богатата фантазия на природата. Обхождайки скалния ръб, надвиснал над морската шир, успяхме да разгледаме многобройните скални жилища, издълбани някога в отвесните скали. Не пропуснахме да посетим и скалната църква Свети Константин и Елена, която се спотайваше високо в гората. Следващото уникално място, което попадаше в нашия черноморски маршрут, бе пленителният залив Болата. Достъпът до него обаче не бе никак лесен, както ни изглеждаше предварително на хартия. Този участък от трасето преминаваше през едни от най-неприветливите части на Златна Добруджа. Освен че в района липсваха чешми, той бе и доволно тревист.
а някъде на места се налагаше да заобикаляме и огромни земеделски площи. Дивите джанки по пътя бяха единственият ни допълнителен водоизточник. Неразколебани от природните неудобства в този край на България, в обедно време достигнахме до едно от най-панорамните места по Северното Черноморие. Това бяха високите червени скали над залив Болата, от които ни зарадва една от най-магнетичните гледки. Спускайки се по стръмната пътечка, скоро успяхме да се докоснем и до това необикновено кътче. В това време на годината плажчето бе доста пълно с хора, но лесно намерихме местенце, където да починем малко и да се разходим в морето. Следващата интересна цел от днешният етап бе популярният нос Калиакра. Той е сравнително лесно достъпен от Болата, следвайки панорамната пътечка по ръба на високият морски бряг. Скалната забележителност бе изпълнена с множество туристи от различни народности. Отделихме малко време да се разходим по неговия дълъг силует, дълбоко вдарен в морето. От малкият паркинг край Калиакра поехме по главният път към нашата крайна цел за деня – Каварна. След като преминахме село Българево, поехме напряко през нивите, за да достигнем малкият плаж на черноморското градче. Скромната му плажна ивица бе сгушена между високите скали на тамошният бряг. Именно на южното скално плато се намират останките на крепост Бизони, в близост до която бяхме планували да бивакуваме. Третия ден от нашето черноморско приключение започна още в 6:30. Трябваше отново да се върнем на морския бряг, спускайки се от високото плато край Каварна. Поехме по един черен и малко отъпкан път, който фигурираше на картата, и за наша изненада той ни отведе насред близкият комплекс за голф. Въпреки че не бяхме членове на клуба, се разходихме необезпокоявано през него. Оттам поехме към Балчик, пресичайки едно ваканционно селище, и продължихме по старият път към Тузлата. От предварителните проучвания на терена знаехме, че тук има достъпен водоизточник с минерална вода. Нямаше как да не се възползваме от неговите услуги, разхлаждайки се в тази нетипично юнска жега. След този приятен подарък, ободрени продължихме към Балчик. Предвид, че бяхме изпреварали с малко графика, имахме време дори да седнем в едно капанче на поцаца с бира. Сега вече напълно ободрени поехме по Балчишката дамба към курортен комплекс Албена. Оказа се, че по нея ни срещнаха непредвидени изненади. Те се изразяваха в няколко компрометирани участъка от бреговото съоръжение, предизвикани от типичните за този район свлачища. Въпреки тази ситуация, успяхме да достигнем успешно до един от красивите ни курортни комплекси по Северното Черноморие – Албена. Той нямаше как да не ни впечатли с добре оформената си паркова инфраструктура и стъпаловидната архитектура на своите бели хотели. Разглеждайки го с интерес, неусетно достигнахме до защитена местност Балтата. Покрай нея имаше изградена тясна алея, която ни изведе в малкото градче Кранево. Типично за него, през летният сезон то усилено кипеше от живот. Видимо бе, че повечето места за настаняване са изпълнени до краен предел. Именно в една от неговите многобройни къщи за гости ни предстоеше да отседнем тази нощ. Все пак трябваше да съберем малко сили за предстоящите по-дълги етапи от черноморският маршрут. Настъпи поредния ден от нашето необикновено приключение до Ранкола Карезово.
Предстоеше ни един приятен маршрут изцяло по асфалтирано трасе. Тъй като морският бряг между Кранево и курортен комплекс Златни пясъци бе затрупан от друго свлачище, сменихме първоначалният си план и тръгнахме по крайните улички на селището. За разлика от предходните етапи, днес успяхме да поддържаме доста добро темпо, но на места все пак се налагаше да отстъпваме от платното заради преминаващите автомобили. След 3 км най-после се отклонихме от главния път и се спуснахме до дългата и красива алея на Златни пясъци. Курортът още едва се разбуждаше и изглеждаше нетипично пуст за сезона. Разгледахме някои от неговите паркови забележителности и водни атракциони, които се намираха по пътя ни. Така неусетно напуснахме комплекса и поехме по старият пропаднал път към Варна. От морската столица ни делеше единствено Свети Константин и Елена, който наскоро бе трансформиран от курорт в жилищен квартал. Въпреки това, неговата добре изградена за времето си инфраструктура ни предложи очаквана зелена прохлада. Точно в един от неговите паркове се намира и стария действащ манастир Свети Константин и Елена, който някога е дал името на комплекса. Както бяхме планирали предварително, попълнихме нашите водни запаси от лековитият извор, намиращ се в неговия двор. Напускайки модерният квартал, излязохме на булеварда и бодро поехме към Варна. В далечината пред нас се откри един много познат силует. И въпреки, че принадлежеше на нашия роден град, това ни зарадва изключително много. Опитахме се да погледнем на Варна, като че за първи път стъпваме по неговите крайни улички. И смело мога да кажа, че той ни очарова отново. А след дългите и по-гладни дни, днес дори имаше къде да си доставим удоволствие с варена царевица и палачинки. Прекосихме плажната алея, минахме през морската градина и достигнахме до Аспарухов мост. Колкото и да сме преминавали по него с автомобил, сега беше много по-различно и интересно. Порадвахме се на красивата панорама към града и Варненския залив, полъхвани от морския бриз. Остана ни само да прекосим квартала Аспарухово и да финишираме денят квартал Галата. За разлика от предните нощи, прекарани на открито в палатката, тази вечер щяхме да пренощуваме в собственото си легло, изкъпани и доволно нахранени. Предстояха ни нови приключения по по-дивите и живописни места, малките плажове южно от Варна. Днес напуснахме отново цивилизацията и се отправихме на юг. Преминахме през по-дивите плажове край Варна – Ветеран, Фичоза, Ракитника и Пашадере. Те ни бяха достатъчно познати. Не веднъж сме плажували на техните чисти пясъци или пък сме ги изминавали пешеходно. Но сега ги гледахме с по-други очи. Все пак те бяха една малка част от нещо голямо. А малко по-нататък пред нас се изпречи и поделения родни Балкани. В неговите територии попадаше един много приятен и обширен плаж, който, за съжаление, трябваше да заобиколим през гората. По обяд достигнахме река Камчия и с удоволствие пресякохме спокойното и в момента устие.
Нейните прохладни води ни донесаха така желаната разклада след няколко часовия до момента преход. Здравейте, приятели! Днеска достигнахме до красивата река Камчия, която предстои да пресечем. Както виждате, тя не е толкова поводноводна и преминаването през нея ще бъде едно приятно и разхлаждащо удоволствие. Дъното е песъчливо и меко, но преодоляването на реката не е никакъв проблем и е едно истинско удоволствие. Водата е страхотна и разхлажда нашите изморени крака. Тук използвахме подходящият момент, за да направим кратка почивка и да се докоснем до небесно-синята морска вода на дивият плаж Камчийски пясъци. Това ни зареди с нови сили за предстоящият участък от днешният етап. Напред пред нас се разстилаше безкрайната 13 км плажна ивица, достигаща чак до Шкорпиловци. За наша приятна изненада, тя ни дари с необятни дюни, нежен морски прибой и прохладен източен ветрец. След Шкорпиловци, при вечер отново поехме през гората, за да се озовем на едно от най-впечатляващите за нас места по крайбрежието – Карадере. Дивият плаж бе тих и спокоен, почти както е извън сезона. Тук-там по него се белееха палатки и заслони, разпилени по дългата му пясъчна ивица. А край нея в гората все пак се чуваше лека глъчка, която издаваше лятната еуфория на малобройните туристи. Избрахме да се настаним в най-южната част на плажа, възможно най-близко до изходната точка на нашия маршрут към Бяла. Там се устроихме уютен и уединен бивак в очакване на утрешният ободряващ изгрев. По изгрев отново поехме из дългото и вълнуващо приключение, отправяйки се към град Бяла. Чакаше ни един от най-продължителните участъци от маршрута с запланувана дължина от около 40 км. Най-южния край на градския плаж, малко преди нос Свети Атанас, се спотайва стара панорамна пътека, изградена от масивни циментови стъпала. Те извеждат на високия морски бряг на нещо като красива панорамна тераса. Поемайки по черния път, изпълнен с затрогващи морски гледки, скоро достигнахме до района с останките на древното селище, който съхранява античната история на град Бяла. В неговия обхват е оформен археологически музей, в който се намират възстановени части от средновековните му постройки. Всички те са изградени през 6 век преди новата ера и носят характерните белези на римската култура. Преминахме сравнително бързо градът, известен със своите бели скали, и поехме по главният път за обзор. Черноморското курортно селище ни посрещна в модерното си предградие, гъсто застроено с почивни комплекси, а уличките му бяха изпълнени с туристи от най-различни народности. Решихме да се отбием малко встрани от централната улица, за да разгледаме и морския бряг.
Той ни приветства с зелените си подредени алеи, украсени с интересни естествени фигури. Тази красота се подсилваше от малкото му езеро, изпълнено с водни лилии и пъстри рибки. След като направихме заслужена почивка в парка, поехме по крайбрежната алея към емблематичният плаж Иракли, който е разположен само на около 10 км южно от града. Поради липса на подходящо пешеходно трасе край брега, този участък от маршрута трябваше да се измине по главният и натварен път. След няколко километрово припускане заедно с колите, стъпихме и на плаж Иракли. За съжаление, неговият див облик отдавна е започнал да го напуска. Все пак, зоната зад малката рекичка Вая все още устояваше на безмилостната ръка на цивилизацията. Едва при вечер поехме по една стръмна горска пътечка от Иракли и достигнахме малкото село Емона. С радост установихме, че с това и приполовихме черноморският маршрут. Здравейте! Днес достигнахме Нос Емини, мястото, където Стара планина докосва морето. Предстои ни една дълга разходка по Южното Черноморие от село Емона до Резо. Крайната ни точка за деня бе едно диво плаще, оформило се в малък залив насред пустощта. Мястото се спотайваше някъде между Нос Емине и курортен комплекс Елените и е изключително красиво и уединено. Взехме си прохладен душ в морето, хапнахме няколко яйца и шепа сурови ядки и се отдадохме на заслужена почивка. На следващия ден ни предстоеше една дълга асфалтирана разходка през Ланчака, Несебър и Ахелой. Надявахме се днешният етап да е една идея по-лежерен. Поехме още рано сутринта от дивите гори край Нос Емине и се отправихме към цивилизацията. Стъпихме в големият бетонен мегалополис, разпростиращ се от курортен комплекс Елените през Слънчев бряг, приливайки се в Несебър и достигайки Равда. Атмосферата, която ни обгърна, бе в пълен контраст от тази на предните дни. Хора, заведения, магазини и шумотевица. Въпреки това бе интересно да се види всичката тази глъчка с очите на един страничен наблюдател. Слънчев бряг вече пулсираше в своя курортен ритъм, когато се сляхме с туристическия трафик по неговата крайбрежна алея. Навред около нас звучеше предимно руска реч, а докянчетата наоколо бяха щедро отрупани с сувенири и всякакви интересни изделия.
Типично за такъв популярен комплекс имаше и богат избор заведения, предлагайки всевъзможни виртуозни вкусотии и засукани лакомства. Все пак се възползвахме от местното гостоприемство и уважихме едно страхотно открито заведение. Напуснахме Слънчака в ранният след обед и на момента се озовахме в Несебър. Да, от едното място буквално влизаш в другото. Поехме по красивата крайбрежна алея и се полюбувахме на страхотната гледка към изминатият вече път. В далечината ясно се открояваше специфичният скалист силует на нос Емини. Изглеждаше ни така далеч, а всъщност бяхме там едва сутринта. Отклонихме се за кратко и разгледахме част от стария Несебър. Все пак нямахме много време да обикаляме навсякъде и продължихме към Равда. А очаквано, малкото морско селце ни предоставя една малко по-спокойна и хармонична картина. Тя бе по-своему красива и значително по-уютна. Определено тази приятна морска идилия ни спечели. Беше станало надвечер, когато поехме към Ахелой. За съжаление, не успяхме да го опознаем подробно, защото времето напредваше. Трябваше да стигнем до неговият малък център, където планувахме да отседнем при наши приятели. А утре ни чакаше най-дългият преход от целия черноморски маршрут. Бяхме планували да преминем твърде дългия участък, пресичащ Бургас и достигаш до покрайнините на Крайморие. Рано сутринта пътят ни започна по безкрайната пътека между бурно море и поморийските солници. Тази своеобразна алея бе много приятна и явно предпочитана от много хора. Тя ни въведе неусетно в Поморие, а градът тъкмо се събуждаше и постепенно влизаше в своят ежедневен ритъм. Някои отиваха забързано на работа, а други се отправяха спокойно към плажната ивица. Прекусихме курортното градче и се насочихме към квартал Сарафово. Пътят към него преминава по крайбрежния поморийски вълнолом, след което се изкачва и продължава през земеделските площи. Трасето от Сарафово до Бургас следва изцяло приятната за спорт и разходка алея на брегоукрепителното съоръжение. От него се разкриваше невероятен изглед към целият Бургаски залив и всичко, което ни очакваше да изминем през следващите дни. В този подходящ момент от силният вятър край морето се възползваха множество любители на кайтсърфинга. Още излизането си в Бургас по централната плажна алея се удивихме от красивата му крайбрежна ивица от едната страна и зеленият подреден парк от другата.
Тя ни отведе до емблематичният за града, врязан в морето мост. За да продължим напред към очакващата ни част от черноморският маршрут, се насочихме на юг през града. Прекосихме централната градска част и поехме по неговия дълъг булевард, водещ към най-големият квартал Меден рудник. Придвижвайки се по безкрайната велоалея, достигнахме до покрайнините на Крайморие. Там успяхме да открием малка и незастроена горичка, която бе идеално място за бивакуване. Рано сутринта, когато все още бе прохладно, потеглихме от удобния бивак и прекосихме Крайморие. Ние нямахме особено много време за губене и се отправихме към Черноморец, следвайки локалният асфалтиран път, който се разпростираше съвсем близо до главния. За наша радост, по него почти нямаше автомобилен трафик. Той все още бе обгърнат в приятна сянка, но въпреки това изминаването му ни се стори един безкрайен сериал. За да си внесе малко разнообразие от еднотипното асфалтирано трасе, се отбихме в интересното рибарско селище Ченгене скеле, което се намираше на пътя ни. Там успяхме да усетим спокойствието и уединението, царящо по неговите тесни улички и живописни водни канали. Едва при вечер се добрахме до стария Созопол и решихме тази нощ да усетим с наслада лукса на курортния град. С известна доза късмет и кратко обикаляне из неговите тесни улички, успяхме някак си да намерим хотелче, което да ни приюти само за тази вечер. Беше ни необходимо да презаредим батериите за финалната права от нашия черноморски маршрут. След пълноценната ни почивка в Созопол посрещнахме изключително бодро деня. Предстоеше ни още един дълъг и горещ ден по нашия черноморски бряг. Прекосихме новата и модерна част на града и поехме по локалният крайбрежен път. Той ни отведе до два доста известни и добре поддържани плажа – Каваците и Смокиня. Те бяха сгушени в един малък и уютен залив, ограден южно от високите непристъпни скали на нос Света Галина. Малкият скален нос е популярен със своите отвесни 20-метрови скали, които са притегателно място за любителите на екстремните скокове от високия морски бряг. Отбихме се за кратко от маршрута, за да разгледаме неговия причудлив и живописен релеф. Той ни впечатли най-вече с формата си, приличаща на малък тесен фьорд. За наш късмет там имаше и две момчета от Бургас, които се забавляваха на воля с
скачайки от неговите високи, отвесни скали. Продължавайки по пътя на Юката Галина, последователно посетихме още две емблематични за този район местности – Алепу и Аркутино. Това бяха все красиви места, които за съжаление постепенно отстъпваха на цивилизацията. След тези екзотични морски кътчета, поради липса на алтернатива, стъпихме на главния път за Приморско. Няколко километра трябваше да се движим заедно с усилващия се летен трафик. Оставихме зад гърба си красивото устено Ропотамо и потънахме в буйните зелени гори на защитената местност, обгърнала плаж Перла. Неговата плажна ивица се разпростираше по морския бряг от Маслен нос чак до Приморско. Както повечето такива места в Южна България, и това беше препълнено с летовници по това време на годината. Прекосявайки Приморско, излязахме на южния плаж, където една дълга алея ни отведе до плаж Атлиман край Китен. След курортното селище последваха няколко къмпинга, които плавно се сляха с Лозенец. Малкото кокетно селце ни посрещна и дари с красота и спокойствие. Разхождайки се по чистите му улички, стигнахме до стария път за Царево, който ни отведе неусетно в курортния град. Влизайки в него при вечер, се подготвихме за подобаващо посрещане на July Morning. Остана ни само да намерим подходящо място за нощуване. Лесно си харесахме такова. Това бе една обширна поляна, недалеч от популярният плаж Нестинарка. Тази сутрин бе различна и специална. Това бе последното утро от неповторимото ни черноморско приключение. Красивият изгрев на July Morning ни ободри със своите пурпурни лъчи. Поехме през полята, заредени с много настроение. Оставаха ни някакви си 32 км до финала, което ни мотивираше допълнително. Скоро излязахме на главния път и с добро темпо достигнахме малкото курортно селище Варвара. Определено сутрин по хладното, километрите се изнизваха много по-бързо и неусетно. Южното Черноморие все още бе потънало в своя отпускарски сън и почти нямаше движение по пътя. Продължихме смело напред, достигайки по крайнините на Ахтопол. Отбихме се през един къмпинг, за да достигнем неговия дълъг северен плаж. Той все още бе полупразен и прохладен. Това се оказа и един от най-красивите плажове, които видяхме през последните няколко дни.
Наслаждавайки се на чистата плажна ивица, достигнахме най-южният курортен град. Отбихме се в зеленият му парк за кратка почивка, отделяйки време за дегустиране на местните ахтополки. След като презаредихме доволно батериите, поехме по красивото скалисто крайбрежие на юг. Тази обедна част на деня и липсата на прохладен морски бриз, придвижването по скалите се оказа леко кошмарно. Затова след няколко километра, малко преди устието на река Велека, отново излязахме на главния път и поехме към Синеморец. По обяд стъпихме на високият скалист бряг край Синеморец, за да се порадваме отново на живописното устие на Велека и красивият плаж, който бе сътворила реката. После поехме отново на юг, отправяйки се към известният местен плаж Потамята. От него е оформена интересна пътечка, която ни изкачи на високите скали и отведе до още приказни места. Те са може би последните диви места по нашето Южно Черноморие. Едното плажче е наречено Липите и бе почти празно. Това някак си ни изненада приятно. То бе в пълен контраст с кича, шумотевицата и навалицата, с която се сблъскахме през последните няколко дни. След Липите следваше друго още по-диво място. Това бе едно малко заливче, наречено Листи. Между изваяните си скали то бе приютило малко и екзотично плажче, от което се възползвахме и ние. След кратката и разхлаждаща почивка поехме по козята панорамна пътечка по брега. Оставаше ни още малко, за да достигнем следващото красиво място – плаж Силистар. Той, както и очаквахме, бе доста препълнен с летовници, а малкото мостче, което го свързваше с паркинга, бе вече възстановено от концесионерите. Бе изключително горещо, а и умората си казваше думата. Затова не губихме твърде много време и поехме отново към главния път. Оставаха ни само броени километри до финала. Това ни укриляше по почти пустия и сенчест път към Резово. Даже рояците от малки дражнещи мушички не можеха да вгорчат еуфорията, която се надигаше в сърцата ни. Най-после се появиха и първите къщи в далечината, а не след дълго и табелата на входа на селото.
Въпреки тежките и горещи етапи през изминалите дни, намерихме даже и малко сили да потичаме. Стигнахме много бързо до пилона с нашия флаг и се насладихме на момента. И така, след 11 страхотни дни, 400 интересни километра, украсени с безбройни повторими мигови емоции, нашето черноморско приключение завърши. Една мечта се осъществи. Като символ на нашето черноморско приключение Доран-Кулак-Резово, взехме това рапанче от най-северната точка на нашето крайбрежие и го донесохме тук, при устието на река Резовска.